искате да се научите бързо и лесно да обработвате видеа, в това видео ще ви покажа как бързо и лесно да се научите на базови умения по видеообработка. Разбира се, ще използваме мобилното приложение CapCut, където можете супер бързо и супер лесно да си обработвате видеята в мобилния телефон. Ако искате да добиете нови умения, изгледайте видеото до край и сега, разбира се, едно. Сега, както казах от началото, ще използваме приложението CapCut. Но преди това, преди да влезем и да ви покажа някои основни неща и как да обработвате бързо и лесно, е много важно, докато гледате видеото, не само да ме гледате, но да инсталирате приложението и, разбира се, да правите нещата с мен. Това е много важно, защото самата практика, ако изгледате видеото и след това започнете да правите някакви опити, най-вероятно е да си пуснете видеото отново и отново. Затова инсталирайте сега приложението, ще чакам малко и да се залавяме за работа. За целта на тази демонстрация аз ще използвам таблет, като имайте предвид, че приложението е абсолютно същото и на мобилен телефон. Така, влизаме в приложението CapCut и ни излиза този начален екран. Разбира се, за начало трябва да си създадем един нов проект. Даваме на бутонът New Project. И сега, тук ще ни пита откъде да взимаме файловете. Сега, какво е интересното при импортването? Можете, както виждате, когато маркирате видеята, се появява 1, 2 и 3. В тази последователност те ще ви се появят на така наречения таймлайн, но това след малко ще ви го покажа. В момента компресира първите 3 видеа, защото те са снимани с видеокамерата на малко по-висок фреймрейт. Какво означава фреймрейт? Така, докато се компресират, ще се опитам набързо да ви обясня. Повечето филми и клипчета ги снимате на 24, 25 или 30 фрейма за секунда. Това са фреймовете, където човешкото око, вече като навърже 30 кадъра в секунда, човешкият мозък вече го вижда плавно, без да има някакво накъсване. Сега, 30 фрейма е, разбира се, подходящо за социалните мрежи. 24 е повече за киното. И, разбира се, всичко над тези фреймове, 60, 120, 240, са, за да можете да ги забавите. Съответно, ако снимате на 60 фрейма, ще можете два пъти да забавите видеото. Ако снимате на 120 фрейма, може да забавите 4 пъти. И съответно на 240 може да забавите почти 10 пъти видеото. Така, в зависимост от целите, ако искате slow motion, снимате на 60, на 120, на 240. Ако не ви трябва slow motion, снимайте си на 30 или на 24 фрейма. Така, няма да влизаме в супер подробности. В момента това видео е за супер начинаещи, които те първа искат да се учат как да си обработват елементарно някакви видеа. Така, вече сме в приложението CapCut. Сега, да го разгледаме много набързо. Тази част тук се нарича таймлайн, така наречения таймлайн. Сега на български няма да ги превеждам, защото звучат безумно, времева линия. Тук се намира всички клипчета, които до този момент импортнахме. Сега, тъй като с мишката не знам как да зум аутна, с двата пръста, когато дадете на този таймлайн, виждате как се разширява и как се стеснява. Тоест, тук виждате където са тези минусчета, това означава, че там свършва и започва следващото видео. Така, тук, разбира се, излизате от програмата, от проекта. В тази част са ви размерите на този проект. Да речем, в момента автоматично ми е задало резолюция Full HD и както виждате, Full HD резолюцията е хоризонтална, тъй като първите три видеа са с тази резолюция.
След това, разбира се, виждате, че има няколко вертикални видеа. Съветвам ви тук, още от началото, да не пипате нищо. Сега, в този таймлайн, както виждате, когато не е селектиран клип, когато цъкнете на някакво празно място, отдолу виждате основните инструменти. Значи, може да едитвате, може да добавяте аудио, текст, може да добавяте слой, но това ще си говорим малко по-натам. Ефекти, субтитри, съответно тук от този бутон Aspect Ratio задаваме формата на нашия проект. Сега да речем, искаме да направим нещо за TikTok, примерно. И даваме отметката. Ако искаме нещо хоризонтално или нещо за YouTube, ето, супер бързо и лесно. Така. Съответно някакви филтри, за цветове ще си говорим след малко. Някакви стикери и съответно бекграунд. Пак в това видео не съм сигурен дали ще стигнем до всички опции, защото тук в тази програма може да се използва както от начинаещи, така и от професионалисти, може би, които искат супер бърз монтаж. Така, когато цъкнете на съответното видео, съответната част, която искаме да обработваме, както виждате, отдолу се появява съвсем друго меню, което е с хиляди опции. В това видео няма как да разгледаме абсолютно всички опции, но ще се опитаме да покрием не знам защо говоря в множествено число, но ще покрием най-основните неща. Кои са най-основните неща? Първото нещо, след като вече сте си импортнали материала, разбира се, първото нещо е как да го режем и как да го местим. Така, сега, както виждате, когато селектирам различните части, те ми се маркират в едно синичко и с двата пръста в момента разтеглям, искам това нещо, тази част от видеото да запълни екрана. Забравих да кажа, ето тази линия ви показва къде сте в момента, в коя част от видеото, да речем, в момента сме 20 секунда на видеото и когато местите горе виждате превюто. Сега, даваме play. Значи, започваме. Да, момент, само на секундичка. Така, тук малко само ще мютна звука. Тук, както виждате, ето до тук. Видеото, аз нещо си нагаждам камерата и затова цялата тази първа част от линията наляво въобще не ми трябва. Така, да видим пак докъде беше. Хоп, ето от тук някъде. Сега. Ето в тази част даваме един кът. Има няколко начина, по които може да режете видео. Едното е с този бутон Split. И виждате как вече тази част се отдели от тази и съответно като я маркираме и даваме бутона Delete. Така, съответно, сега мисля малко да центрирам, тук в случая Ади отново играе модел. Сега тук би трябвало да снапва, ето така. Ще я центрираме и даваме отново да видим видеото. Хоп, и да речем цялото видеото, което, т.е. материала, който ми трябва, е до тук. Давам отново Split или другият начин, по който да режете цялата тази част, вместо да идвате да го режете и да триете частта, която не ви трябва, директно хващате от тук и виждате как той е като магнит, докъдето ви е този pointer. Не знам точно head, playhead на български, не знам как е. Виждате как се снапва автоматично и в момента имаме ето тази част от видеото.
която ни, примерно, ни върши работа. Друго нещо. Как да местите и да размествате видеята. Така, да речем, това е второто видео, което ще използваме. Отново малко ще го зумнем. И следващото е ето това. Така, сега да речем, искаме третата част да мине на второ място. Задържате и виждате как можете да я местите тази част, където си поискате. За целта, за нашата демонстрация, да речем, искаме това да ни е вторият клип, който се появява. И съответно, пак ще трябва да го кръцнем малко, тъй като има една подготовка от началото, която не ни трябва. Ето, от тази част, може би малко назад. Ето, тук от дигането на ръката. Маркирате частта, сплит. Сега тук с пръстите може да зумнем малко, за да маркираме тази част и даваме бутона Delete. И какво имаме до момента? Ето тази част. Съответно, оп, виждате как има много малко, трябва още много малко да срежем от този клип. Дори ето, да, от тук от дигането на косата. Ето, супер. Така, тук ще го срежем. Примерно тук ще добавим вече от тази част. Виждате как пак се нагаждам. И тук започва ходенето. Центрираме малко и имаме ето това видео. Сега, това не е някакъв ултиматен монтаж или техника на монтиране. Просто слагаме 2-3 произволни клипа, които ще ги навържем по някакъв начин. Целта е тук да разберем как функционира програмата. Вече оттам нататък за монтаж, разбира се, трябва да има и някаква мисъл, трябва да има динамика, но ще стигнем и до това, може би в някое друго видео. Сега, до тук добре, научихме се как да режем, как да местим парченцата, за да направим една последователност, една хармонична, може би и последователност от клипчета, за да разкажем някаква история. Така, следващото нещо е, разбира се, че може да добавяме някакво аудио. Сега, саундс, ефекти и така нататък. Програмата има, разбира се, платена версия, която отключва различни ефекти, т.е. всичките, цялата функционалност на програмата, различни песнички, мелодики, звукови ефекти, транзишъни и така нататък. Тук, където пише Pro, значи не можем да го използваме. Сега даваме категория влог. Ето тук прослушваме песента. Да речем, тази песен ни харесва. И я добавяме. Но тя се добавя където е този playhead. За целта хващаме и дърпаме да започне от началото. Така, да видим как звучи. Сега, тъй като това клипче съм го снимал на 60 фрейма, мисля, че сега ще ви покажа и как да забавите, т.е. да го направите slow motion. Маркирате частта, която искате да забавите и идвате на speed. Така, натискате Normal и тук по едно идваме и даваме на 0,5. Което означава, че ще го забавим два пъти. Да видим как се е получило.
Така, след това идваме и на другите клипове. Връщаме се в главното меню с този бутон и виждаме какво сме сътворили. Виждате как slow motion-а тук няма накъсване, защото сме снимали предварително на повече фреймове. Ако сте снимали на 30 и го намалите два пъти, ще имате едно насичане. Така, ето до тук може да спира нашият клип. Добре, следващото нещо. Добавили сме музика, горе-долу сме кътнали парченцата. Кое е готиното в тази програма? Има функцията, която да намира битовете на песента и да ви ги маркира и по тях да се ориентирате къде да кътвате. За целта маркираме аудиото и ни се отваря това под меню, където може дори да слагаме някакви ефекти на самото аудио. Разбира се, тук може да има един фейд, да тръгва плавно. Чувате как тръгва супер плавно и разбира се така да излиза музиката. Даваме ви отметката, и идваме на Beats. Така, Auto Generate. И както виждате, добавя по една жълта точица. Това показва къде са битовете. Разбира се, ако искате да правите монтаж to the beats. Както виждате, ето тук долу, може би малко да зумнем, виждате малките точици. И сега, разбира се, може да си оправим монтажа, ако искаме да... Тук това нещо искаме да го кътнем. Ето до този бит. Ако нещо сбъркате, ето тук е бутона, който е за undo. Който ви връща в предната позиция. Нагаждаме последният кадър да е до този бит. Така, кълцали сме си материала, този, който ще ни трябва. Добавили сме си музика, която е подходяща за нашето видео. Открили сме битовете и разбира се, по тях може да се ориентираме къде да кътваме самите видеа. Следващото нещо е как да си добавим преливки или така наречените транзишъни. Както виждате, в момента клипчето ни е със супер резки кътове. Просто се сменят кадрите. Сега, ако искаме да направим малко по-интересно видео, разбира се, има транзишъни. И ето тези минусчета, като цъкнете на тях, се появяват какви ли не транзишъни. Едно нещо, което мога да ви дам като съвет, не прекалявайте с транзишъните. Разбира се, ако целта ви не е да правите манджа с грозде за TikTok, там дето всичко фърчи, лети и така нататък, зумва се. Сега, някой, разбира се, са от Pro версията и трябва да се заплати. Няма нищо безплатно, но, разбира се, има безплатно. Излагах ви. Както виждате, ето тук един Black Fade. Когато цъкнете, директно ви дава превю. Така, това е този ефект. Сега, тук ще си ги разгледате сами всички ефекти, като това са в трендинг само категорията, това са в платената версия и тук има всякакви ефекти. На мен ми хареса помежду другото този Black Fade и сега искам моето клипче на всеки транзишън да бъде от този тип. Така, другото нещо е, че може да сменявате, т.е. да регулирате дължината на този транзишън. Колко бавно или колко бързо да се случва. Както виждате, ако го дам по-бавно, преминаването става много по-бавно. Така, на мен ми харесва някъде около една секунда. Така. И преди да цъкнете отметката, тук има един бутон Apply to All, т.е.
Този ефект ще бъде на всеки кът, който сте направили от вашия проект. Даваме Apply и тогава отметката. Виждате как навсякъде се появи. Сега, преди да продължим натам, искам да ви кажа, че това видео, което го правим в момента, е само B-roll. Какво означава B-roll и A-roll? A-roll е това, което го гледате в момента, когато аз говоря. За малко по-сложна видеообработка ще си говорим в част 2, където от напреднали вече ще минаваме към прота. Тук е момента да кажа да се абонирате за канала, защото скоро ще направим и версия от напреднал към професионалист. Няма да станете професионалисти още веднага, но ще имате достатъчно умения, които професионалистите използват 90% от тяхното време, когато монтират. Сега, както вече сте забелязали, цветовете на това видео не са от най-така приятните, виждате, че са по-студени. Това е защото сме снимали на профил, така наречения S-Log на Sony-тата. Но тук няма да изпадам отново в подробности с каква цел е правено, но преди да експортнете вашия проект е хубаво да видите цветовете, дали съвпадат, дали са ви добре, дали ви удовлетворяват и разбира се си направите някакви корекции. Така, как става това? Когато дойдете в основното меню, т.е. не сте маркирали нито музиката, нито клипчето, първо имате готови филтри, които разбира се може да ползвате готови от CapCut. Когато цъкнете, може да намалявате силата на филтъра, ако разбира се искате супер бързо да ви се случат нещата. Сега ще пробваме някой от... филтрите, които CapCut ни дава да ползваме, без да сме платили. Ако нищо не ни удовлетворява, идваме и натискаме ето този бутон, който маха филтрите и разбира се, тук виждате как ни е добавил така нареченият Adjustment Layer. Сега, когато цъкнем на този Adjustment Layer и дадем Adjust, тук отново като натиснем Adjust, вече ръчно можем да си коригираме цветовете. Сега, разбира се, основните неща, контраст, които ни трябват. Малко ще вдигнем сенките. И съответно нямаме достатъчно цвят. Идваме на сатурация. И даваме максимално. Нагоре, разбира се, ако ни е все още тъмен кадъра, може още малко да светнем. Може пак да дойдем на контраста. Така, съответно, White Balance. Ето тук на температурата. Примерно, ако ни е много студено, идваме и го правим малко по-топличко. И да видим... Супер! Вече сме оправили цветовете, т.е. направили сме така нареченият Color Correction. Корекция на цветовете, т.е. направили сме ги нормални, приятни. Разбира се, Color Grading е съвсем друго нещо, вече когато искаме малко по-стилизирано да направим цветовете. Примерно тук зелените не ни харесват, и трябва да само тях малко да затъмним или десатурираме, но разбира се това ще бъде
в следващото видео. Първо трябва да видя и програмата дали може това нещо, тъй като тази програма не е за по-детайлен, не мисля, че е за детайлен color grade и затова може да използваме някои от готовите филтри. В тази програма е малко обърната ситуацията, т.е. всичко, което е най-отдолу, на практика е най-отгоре. Т.е. ето този слой, представете си го като слоеве. Color, това е color correction. Това е color correction слоя и виждате, когато е изтеглен над цялата част, то влияе над цялото видео. Съответно, тук може да си го правите само върху някои части и виждате, да речем, ето този color grading ще започне от втората част. Първата част е само с color correction и втората вече е с grading. Затова, ако искате тези ефекти да са върху цялото видео, трябва тази част да ви бъде разтеглена над целия таймлайн. Сега, в част 2, тъй като това видео ще стане, може би, супер дълго, ще направим и част 2, която ще е за следващите екстри и как може това видео да го подобрим още малко. Сега, приятели, това са най-базовите неща от видеообработката. Вече, ако сте изгледали видеото до тук, вече от супер начинаещ, отивате към напреднали. Но, напреднали какво означава? Ще можете супер базово да си обработвате видеята и да ги правите малко по-приятни и, разбира се, да разказвате вашите истории в рилчета, шортчета, тиктокчета и така нататък. В някои от следващите видеа ще направим малко по-детайлна видеообработка, ще добавим някакви снимки, които да изкачат, как се маха фона, ще работим с слоеве, ще добавяме разни стикерчета, ефекти, които са вградени в програмата, което е супер удобно, но това ще бъде в следващото видео. И така, приятели, преди да ви кажа да се абонирате за канала и бла-бла-бла-бла-бла, за финал, разбира се, как да го запазим цялото това нещо и как да експортнем цялото видео. Разбира се, от бутонът експорт натискаме, не затваряме приложението. Разбира се, преди да експортнете, трябва да видите какъв размер ви е проектът. Това, което го казах в началото. Дали ще ви е Full HD, там квадратче за Instagram, за YouTube и така нататък. Какъвто ви е проекта, когато натиснете бутона експорт, така ще го експортне. Съветвам да използвате базовите настройки, които са вградени в самата програма, без много да пипате там разни битрейти, които неща, които въобще не разбираме. Слагате си го на Full HD и видеото ви ще бъде перфектно в социалните мрежи. Когато отидем в галерията, която е ето тук, виждате, че видеото ни вече е експортнато. И така, приятели, в следващото видео ще добавяме, разбира се, и текст, пак като една скобка. Ако видеото ви е било полезно и сте научили нещо ново, ще съм супер щастлив и, разбира се, ще съм още по-щастлив, ако се абонирате за канала и натиснете камбанката, разбира се, да ви излизат известия, когато качим ново видео. Аз оставам тук да си помонтирам още малко и така ще се видим в следващото видео.